Здравейте! И добре дошли в трета част на Направи си дървен навес за 2 дни. Надявам се предишните 2 части да сте ги изгледали вече, за да добиете реална представа за това какво се случва и на какви темпове работят Дидо и Миро. Големи жеги са тези дни, така че трябва да признаем, че са машини. Факт. И останете до края на видеото, за да видите какво направиха в рамките на този ден. По навес. Аз знам, че най-много ти харесва той, че оползотворихме старите гради. Човек, ти лут ли си? Това е много важно. Къде са козито краче? Ей, там горе. Ти оттам сега симетрия някаква трябва да гледаме. Пак равностранен триъгълник търсиме. Гониме. Не търсим симетрия с другите работи, просто колкото е настрани, толкова се даде надолу. Майсторе, татко барба трябва да стана. Сиди. Използвай там дупката. Ама не ви е симетрично с другото? Не с другото. Не с другото. Колкото, тука. Виж, колкото от ъгъла насам, толкова е от ъгъла надолу. Давай. Майсторе, тази дупка е крива. Колкото от тук нататък, толкова... Разбрах. Ма няма никаква симетрия с това другото. То другото не играе. Харесва ли ти, Шишо? Идеално е. Сега сме покажи разпънките как сме ги направили. Да, разпънките са такъв тип винтидж. Винтидж ли се води това? Как се води? Не знам. Ретро. С ей такива кръгли, овални талпи ли се водят? А, тук няма какво. Да. А така има обаче. Как се личи? Има нови, стари. Майсторе, фърли го, тост на крайник. 3 пъти ти казах, че пак бъде. Ма те и у нея 2 са специални. Този е пуст. А ние моето магаре, Марко, твоето да, те ли? На мен най-ми хареса това, че почна да подухва. А защо правиш тези сега, бе? Виж, люля се. Ми не се люли, бе? Нали люка щяхме да правим? Е, аз искам по средата, такава от едно време. Сещаш ли се тия дърваните? Не, двете гради ще издържи лук. Не, гради ще издържи. Мене ще ме издържи ли? Да. Е, значи искам. Ми стъпай на стълбата. Това второто стъпало, което се виждаме. Дигай. Аз ще се оправя. Живее ми се. Иска да му върне. Така прави, майстор. Ама Шишо, задръжда утре, поне има марините да сложи. Да. Остана с ватата, отпадна ли като да, вариант? Дигай на горе. Дигай. Ама ти бутни де малко де, отпусни малко, ами то за контра там. Ега, ти влезе като в масло. Майсторе, кажи, 40 сантови винтове е завиван с този винтовер, те не ги усещат направо. Показали сме? Ние имаме и ОТК. Сега ще се качат на навеса. И ще проверят дали всичко е изпълнено както трябва. Държа да му обясниш, че... Сега ще пуснем осветлението. Ей, нека бъде светлина. Да. Е, по-добре от високо, като се вижда. Не парва толкова 50 ватове. А, да, като... Главата, друго. Да. А сега ми направи така да ми свети направо в очите. Ужас.
Моите ли да свети? Ми не, нататъка трябва да свети. Така, часът е 10. И пак се качваме и почваме да редиме ребрата. Люсен идва на гости. Здрасти, Люси. Ето го шишенцето. Какво ще кажеш, Люси? Говори, много, че... Много добре, само че защо не се го направи? Еми, ади де. Пащи, бе. Ми, на шезлонгите е по-удобно да работи. Знаех си аз. Утре с него. Добре, почваме да слагаме ребрата. Супер сте. Часът е 22:30. На едната страна са наредени ребрата, нали? Да. Сега какво ще правите? Сега режиме тези през средата, за да ги да бъдат челни. Само тая ще е челна. Само предната. Другите ще се страниш. Ага. Ще са е така разминати, както са те. Да. Просто тук, защото края свършва, трябва да са на едно ниво. Е, не се излагай. Може да се чувствате като в зимен ден. И уби деци. Сега какво правиш? Магии. Единайси часа. Майсторе! Айде, стига толкова. Ще слизаш ли? На пролет пак. Да не ми щупиш ската! Нали си милионер? Там може. Е, там, ама. Е, там, там е по-сигурно, да. И боли. Майсторе, ла, кажи сега, доволен ли си? Не. Кво направихме? Пак ли ти лабав материала? Какви са тези кибритени клечки въобще? Ама това е семпло навещи време на постройчета за нула време, бе. Да изкара една-две години и после ще го правим къща. Ей, тук само да покажа какво направихме. Малко от малко, поне на 15 да бяха през ребра. Тук ще има мивчица, е така. Те склони ще ги окастриме. Ама те сега няма да издавам. Ще си сложим такива коледни лампички. Имаме ги даже някъде са вкъщи. Ай, като имаш свободно време у нас да дойде. О, ще дойда. А, виж, записал съм го сам. Само да кажа, че не я казвам, че ще дойде. Имам 3 контейнера с лампички и няма кой да ми ги сложи. Те, еми дай тука. Много ми хареса. Ще ги валя цяла зима снега и сигурно нищо не е окрякало от тях. Добре. Може ли тука да сложиш 10 на 20, по отгоре 5 на 10? Как ми те беше срам? Еми, това е най-стабилната такова. Най-стабилната страна. Или викаш, кой сме имали, той сме служили. Кое? Ми не знам, тука си бяха. Той човек е според мен сам си ги отливал тия плочи. Да, аз знаеш какво ми прилича, че в такова метално платно, дето е... Не, не, това дето е... А, правите... платната за куфраж? За куфраж, да. Просто ги е наливал. Еми, може би, не знам какво е направил. Много. Но те това са тук... оребрени вътре и... Абе, може от 4 дъски да си я направил, да. Ма е добре. И ми харесва какво сте направили. И кръглите гради, дето Миро не ги харесва, ми харесват най-добре. Нищо не ми харесва на мен, аз съм най-недоволният човек. И на мене ми харесва, защото влезнаха в употреба.
На мен пък ми харесва. И няма да ги заобикалям, няма да ги местя повече, всичко влиза тук, накрая като се разваля клечката и това е. И не, не мрънках. Последен живот, да, не си мрънкал. Ето, точно 11 часа и угасна лампата. Сядаме да едем. Ето, че дойде края и на това видео. Както традицията повелява, искаме да благодарим на всички хора, заради които каналът продължава да расте и да се развива. Това сте всички вие, които гледате видеята до края, оставяте реакция под тях с лайк и коментирате. Както и споделяте видеята в социалните мрежи, за да могат да достигнат до повече хора. Разбира се, членовете са не по-малка подкрепа. От днес имаме и нов член, Мирослав Павлов, а останалите от списъка са Снежана Иванова, Габика Ганчева, Севи, Санде Туцолов, Гита, Марина Ливия Айви, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър. Тук да благодарим на Мак Андъртейкър, защото той използва и бутонът Благодаря. Иво Иванов, Марио, Фил Йокстри, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Кала Такалудов, Сашо Божинов. Каналът, който е изтрит, Мартин Карагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Виктор Георгиев. Каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Последните двама, Жеко и Димитър Дачев, ни подкрепят вече една година, за което сме много признателни и благодарни. Жеко, чакаме те да дойдеш на гости, както и ще се радваме всички членове да напишат по едно коментарче отдолу, кое е нещото, което ги мотивира да гледат канала и да са членове. Толкова за сега от мен. Чао и до утре в 18, за да видите докъде стигнаха Дидо и Мирос Навес. Чао!